Президентът във фокуса на вниманието на нова лява формация в рамките на 44-то Народно събрание, Румен Радев да свика консултативния съвет по национална сигурност, за да се доизпипат мерките на правителството за справяне с COVID-19 и да се срещне с всички парламентарни, но извънпарламентарни партии, за да се гарантира максималната представителност на изборите в условията на извънредна епидемична обстановка. Това се казва в декларация на част от независимите депутати, които през септември напуснаха БСП. Сега те са обединени в Българска прогресивна линия, която вече има свое лого и фейсбук група. Неформален лидер се очертава Красимир Янков, който напусна социалистите след преизбирането на Корнелия Нинова на председателското място. Посрещам го в ефира на България сутрин. С добро утро. Добро утро. Господин Янков, поискахте свикването на консултативния съвет. Трябва да бъдат допълнени или ревизирани мерките на кабинета на Бойко Борисов и Националния оперативен щаб? Вижте, в една такава ситуация на криза и хаотични действия е необходимо институциите да работят. Институциите, заедно с политическите партии, да намерят консенсус по отношение на това, което е план за справяне с кризата. Законодателя е уредил как и по какъв начин функционират и взаимоотношенията между институциите. Но медиатор между това да има консенсус, за да се повиши доверието и към мерките, които се предлагат, е президента на Република България. Съгласно член 100, алинея 3 от Конституцията на Република България, той е този, който чрез свикване на консултативен съвет за национална сигурност може да сложи на една маса и да се чуят мненията на всички, които са свързани с тази криза, институциите, държавното управление, заедно с парламентарно представените политически сили. И той е длъжен, според закона, всеки 3 месеца такъв съвет да бъде свикван да заседава. Правилно ли съзирам някакви нотки на лека критичност за това, че президентът е бил пасивен в тези месеци, защото пандемията владее живота ни от 10 месеца, от пролета? Последният консултативен съвет за национална сигурност е свикан януари месец тази година. Тоест близо една година не е свикван такъв консултативен съвет. Разбира се, че съм критичен и към всички, които не спазват законите и конституцията, и с еднолично вземане на решение определят съдбата на милиони български граждани. В времена на криза, ако някой смята, че еднолично може да поеме отговорност за живота и съдбата на хората, значи той се лъжи и ще бъде наказан на предстоящите избори. Затова ние сме против еднолично вземане на решение за какви мерки и действия се предприемат и е необходимо да има такъв консенсус, разбиране, да се чуят различните мнения, за да се поеме и отговорност от всички, а не, в момента виждате какво се случва и с ваксините. Има не малко изказвания, и то от отговорни лица, че имат съмнения за ваксините. Значи, когато няма доверие в институциите, тогава и хората не спазват мерките. А най-големият проблем за правителството се оказа, че хората не се пренастройват по отношение на навиците си. И отново имаме рестриктивни мерки, свързани с социална дистанция. Казахте нещо важно, едноличното вземане на решения. Управляващите обаче биха казали, че то се взема по друг модел. Националния оперативен щаб в лицето и на главния държавен здравен инспектор доцент Кунчев предлагат на базата на това каква е обстановката, какъв е натиска в болниците, какъв е броя на заразените, починалите, предлага на Здравното министерство, оттам също и Министерски съвет решава. Това добре работещ модел ли е и беше ли необходимо този частичен локдаун, въведен сега в края на ноември, който ще е валиден поне до 21 декември? Формално не могат да се загърбят нормативната база и регламента, по който функционират институциите. Но, като казвам еднолично вземане на решение, това включвам в това и вземането на решение за този национален оперативен щаб нощ. Значи, още март месец, вместо да се приложи законодателството и да се спазва националния план за готовност при грипна пандемия на Република България, се направи една работна група. Този щаб е работна група, която подпомага институциите, които
вземат решение. Сега, едва сега се направи актуализация на този национален план. Миналата седмица го представяха. Смятате ли, че не трябва да има обсъждане и да има консенсус, разбиране, а не противопоставяне по отношение на плана за вакцинация? Нормално ли е това да се случва от екрана, съобщено от един човек? Вижте, ние сме демократично общество, в което има регламент, по който функционират институциите. Има и логиката власт, власт възпира. И в случая институцията президент на Република България има много важна функция. Ние сме като група в Народното събрание хора, които смятаме, че институциите трябва да работят според законите и тогава няма да има възможности да се греши. Защото това с рестриктивните мерки, отново с социалната дистанция, чрез затваряне на заведения за обществено хранене, дистанционно обучение и ред други мерки, може би са закъснели. Закъснели са, защото се взема решение от един, двама или трима, които се влияят от това какво ще кажат хората. Дали по някакъв начин няма да се настроят, защото идват избори. Институциите, ако работят, тогава ние сме и предпазени като граждани от това някой да взема решение в собствена полза. Именно за това апелираме. Апелираме да се спазват законите и конституцията. Законът беше спазен, само че вие го отчитате като грешка. Президента, държавния глава има право да насрочва дата за изборите и той е насрочи. Според вас обаче това не трябваше да се прибързва. И 28 март, с оглед на тази картина, която много динамично се променя, може да се окаже грешка. Защо? Ето това е другия въпрос, който смятаме, че трябва да се направят консултации с политическите партии, които са и в парламента, и тези, които са отразяват обществено мнение и са извън парламента, защото отговорността за датата на изборите е много голяма. Значи трябва да се отчете. И то след заседание на консултативен съвет за национална сигурност, който да начертае план, прогноза, по какъв начин ще се развие пандемията. Трябва да се отчете, че не просто се правят избори в един ден, а има един период на разясняване на програмите, на кампания, която има масов характер. В пълен противовес с противоепидемичните мерки е разяснителна кампания на политическите партии. Срещи с хора, агитации. Трябва да се отчете, че в момента има близо 100 000, които са карантинирани след PCR тестове, които имат и контактни лица, които също са карантинирани. И те, може би, са близо 300 000. Изключвам тези, които не са в тази карантина, съобразно регламента за PCR тест. Правят други тестове. Антигенни. От тези 300 000 души, по какъв начин им се гарантира правото те да гласуват? Те имат право. Конституцията им дава тази възможност. И ако не се отчете по какъв начин ще се организира такъв вод, значи реално няма да се бъде спазена Конституцията. Защото може да се направи секция в COVID-отделение, но при карантинираните как ще се организират те да гласуват? Не можем да направим пред домовете на всички. Не може пред домовете, те не могат да излизат. Какво някой след това, кой ще брои бюлетината, която те са пуснали? Нали разбирате, че този въпрос е свързан и с легитимността на бъдещото народно събрание. Ако някой цели на изборите да има ниска активност, така както в Румъния миналата седмица малко над 30% за парламент бяха гласувалите, то това не е в интерес на българския народ. В интерес на българските граждани да има широко представителство на тяхното мнение, т.е. висока активност. Колкото повече хора могат да гласуват и им се осигури това право, толкова по-легитимно работят институциите. А вярвате ли, че някой целенасочено господин Янков го прави това нещо? Не, аз просто предупреждавам. С оглед на социологията. Просто предупреждавам. Прогнозират крехък парламент с около 5 партии в него.
Тя социологията е картонена къща. Днес е такава. Да, има сякаш е позамръзнала в последните месеци, защото вече да няма някакви различна събития. Протестите не е започнала кампанията. Нека да започне кампанията. Да видим коя партия какво предлага. А вие ще имате ли кампания? Ще се явявате ли като самостоятелна формация? Защото тези сигнали, с които започнах, нали, имате си вече лого, сякаш започвате да се легитимирате. През септември казахте, че няма да правите партия. Вижте, аз се занимавам с политика повече от 10 години. Напуснах БСП именно заради политиката, която води БСП. И ще продължавам да се занимавам с политика. Ще участвам в бъдещи политически проекти, които ще отразяват моите виждания за това по какъв начин трябва да функционира държавата, по какъв начин трябва да работят политиците в полза на хората. БСП вече не е лява партия. Това се видя и по преразглеждане на бюджета. БСП предлага само вдигане на данъците. Ние, нашата група, предложихме да има облекчаване на данъците на тези, които са на минимална работна заплата, на тези, които са работещи бедни. Ние предложихме да има необлагаем минимум. И това е справедливо. Това е предложение на леви политици, които отразяват нуждите на техните избиратели. Как мислите, че бих се чувствал в партия, която е изменила на идеите и реално се видя, че вече не отговаря на това, което и възлагат хората, които са гласували в този парламент. Само за 3 години БСП се превърна в партията на Корнелия Нинова, която вече предлага само увеличаване на данъците. Кой очаква да гласува за една такава програма на следващите избори? При условие, че управляващата коалиция поне ясно декларира, че няма да променя данъците. Ние смятаме, че трябва да има друг подход. Трябва да има повече справедливост, повече солидарност. И във времена на криза се оказва, че държавата е тази, към която се обръщат хората. От нея очакват и подкрепа по отношение на социално-икономическите мерки, и по отношение на запазване живота и здравето на всеки гражданин. Ето, тези въпроси предстои да бъдат обсъждани, да бъдат дискутирани. Но във времена на пандемия и противоепидемични мерки това няма да може да се случи. И затова нашия призив е не просто на инат да се обявява дата за избори, а да се направи консенсусно виждане, решение, да се чуят, отразят различните мнения и да се определи дата, която ще даде възможност на всички и новите политически партии да бъдат разбрани какво точно предлагат. И да е ясно, без да са заблудени хората, кой по какъв начин е променил поведението си в последните години. Не е ли трудно, господин Янков, обаче да сте в такава позиция, независими депутати, които не трябва да показват, че са в орбитата на ГЕРБ, не трябва да гласуват в синхрон с тях, същевременно обаче пък трябва да имат противоположно или различно мнение от БСП, заради което вие напускате. Как ще се опазите, ако участвате в едни следващи избори, да не наливате в мелницата на ГЕРБ? Защото знаете, че всички такива партии, които работят сякаш отронват от БСП и помагат на ГЕРБ по този начин. Ще дадем за пример и Майя Манолова, лява формация, тя се отделила, разпознаваемо лице, социологията и дава дори шанс евентуален да влезе. Вижте, Майя Манолова, вие казвате, че е лява формация. Майя Манолова беше ляв политик, но в сегашната си функция като политически функционер, тя не мисля, че има леви послания, а и вижте екипа, с който работи. Така че по отношение на това кой ще обслужва ГЕРБ, ами аз ви казвам, че в рамките на този мандат повече е в интерес на ГЕРБ да се отсъства от Народното събрание при важни закони, отколкото да се чуе различното мнение и да се сега ще кажете, че това правят БСП. И по този начин помагат на ГЕРБ. И ДПС. Имате официална позиция. БСП и ДПС имат едно и също поведение в последните 6 месеца. Обърнете внимание. Това е синхрон, който реално мислят се, че ще заблудят избирателите. С мнима позиция и скандали. Ами нека да видим законодателно кой какво е предложил. Защото ние,
като група. Имаме 10 предложения за промени в законите. Включително и за банкова ваканция сега. Сега. И то е преди Европейската централна банка е тази да вземе решение. Ваканция. По време на извънредната епидемична обстановка, така както беше прието по време на извънредното положение и 2 месеца след това, трябва да бъдат подкрепени тези, които не могат да обслужват кредити. Има затворени сектори. Има блокирала дейност на много от фирмите. Много накратко, защото как ще обслужват кредити? Не разбрах, господин Янков, ще създавате ли партия? Това, което вече давате като заявка. Ще правите ли Българска прогресивна линия партия? Българска прогресивна линия ще бъде политически проект, в който и аз ще участвам. Ние сме длъжни на избирателите да предоставим възможността те да гласуват за едни леви политики, които ще бъдат предложени в рамките на следващите месеци преди изборите за Народно събрание. И ние сме длъжни именно заради абдикацията от социалната държава, от мерките, които ще подобрят живота на хората. Благодаря ви, Красимир Янков, беше гост на България сутрин.